Много пъти говорим за Исус или за Христос като за Син Божий, но Син Божий, който е различен от нас и Син Божий, който е някъде там далеч, във време, в пространство, независимо дали е в миналото и в дистанцията на небесните селения. Ще ми се да опитате да разберете какво и да почувствате какво означава иманентен гуру, вътрешно присъщ гуру, какво означава планетарния учител и какво означава планетарния Христос. И нека да използваме една от молитвите, които използват монасите в ортодоксалните традиции, като отново се съберете, почувствате светлината, цялото тяло е изпънато, чувствате гръбнака, усмихвате се на сърдечната чакра, центъра на гърдите, усмихвате се на коронната чакра. И не забравяйте, че щом има 2 милиарда души, под една или по друга форма, които, или души, които се зоват, които наричат себе си християни, значи най-вероятно става дума за планетарен учител. Планетарен учител значи велик учител, маха гуру. Какво точно представлява Христос, най-вероятно ще отнеме хиляди години, за да разберат хората, човеците. Може би учениците ще разбират на все по-нови и нови нива какво означава Христос. Но нека да се опитаме да почувстваме онова, което наричат тайнството на личната връзка и тайнството на личното пребиваване. Вие имате право на своята собствена връзка с Исус, своята собствена връзка с Христос. Ще ви помоля да чувствате короната и сърдечната чакра и в момента да се насочите в светлината. Вие сега сте стълб от светлина и ако чувствате, че това засяга и вас, нека да опитаме следната формула. Може да я повтаряте шепнешком или ако чувствате тихо, на глас, както прецените, вибрирайте имената, които чувате самите вие, докато чувствате светлината. Позволете си да изпитвате чувства, защото тези чувства са посветени на Христа. Някои от вас могат да почувстват и геометрията на това, което правим сега. Опората е в корема. Отново чувстваме сърцето и темето. Вниманието е в светлината. И думите са: Господи, Исусе, Христе, Сине Божий, нас помилуй. Чувствайте отклика в собственото си същество, в собственото си тяло. Господи, Исусе, Христе, Сине Божий, нас помилуй. Господи, Исусе, Христе, Сине Божий, нас помилуй. Господи, Исусе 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 Христе, Сине Божий, нас помилуй. Запазете неподвижност, запазете осъзнатост.
Бъдете центрирани. Приемайте благословите. Чувствайте благословите. Чувствайте присъствието. Добре, може да раздвижите тялото. Може да правите молитва бавно или молитва бързо. Може да правите със осъзнаване. Може да вибрирате молитвата. Има различни тайнства, свързани с молитвата. Има вариант да се произнася с усещане за всяка една част на формулата. Има вариант да бъде слято. И понякога може да се получи като напев, който не знаем какво означава, да загубим усещането за смисъл и да има една непрекъснатост. Например, ако много бързо повтаряте това нещо, ще звучи така: Господи Исусе Христе, Сине Божи, нас помилуй. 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 И така. И може да усетите, че когато практикувате по този начин молитва или напев, започвате да изгубвате представата за това, кои сте. Буквално губите съзнание и спадате в трансово състояние. В това състояние, разбира се, молитвата ще има малко по-друго измерение. Важното е да имате усещането, че присъствието, което е божествено на Отеца Господен и на Сина Господен са във вас. Може да си позволите да усещате осеняването с това, което наричаме Свети Дух. И разбира се, в края на тази практика доловете промяната в усещането си. Отново благодарим на всички, които са в тази зала и в своето съкровено пространство правиха тази практика заедно с нас.